Здравейте отново в моя канал. Днес ще направим една пилатес тренировка, която е много бърза, подходяща за всички нива. Ще показвам вариациите от по-лесни до малко по-трудни. Нека да започваме. Държим с ръце краката, главата към тавана, погледа издишваме, като заобляме гръбнака и го разтягаме. Горната част между плешките. Хубаво натискаме тялото назад и се придържаме. Издишваме и вдишваме нагоре. Задържаме и оттягаме ръцете нагоре и бавно, прешлен по прешлен, лягаме на постелката. Кръстът е залепен на пода. Придърпваме краката към нас и преминаваме към първото упражнение. Първата вариация е с главата на пода. Повдигаме крака, свит или опънат. Може да е през цялото време. След това с други опъваме надолу, прибираме. Или следващата вариация е с повдигната глава и рамената високо от постелката, като повтаряме същото упражнение с краката. Последно прибираме и изпъваме длани до тялото. Прибираме краката, ако са прекалено далеч. Първата вариация, по-лесна, е с повдигане и отпускане долу с главата. Или повдигате отново рамената и главата напред и просто въртим към петата. Дланта спускаме, като отново дишаме, издишаме и въртим. Задържаме и бавно отпускаме тялото назад, издишвайки. Отново вдишваме, издишваме, връщаме длани обърнати надолу до тялото, стегнати. Вдигаме единия крак от пода, изпънат или свит. Може главата да бъде надолу. Правим упражнението стотица. Показвам вариантите. И започваме да вдишваме на 1, 2, 3, 4, 5. Издишваме 1, 2, 3, 4, 5. Вдишваме 1, 2, 3, 4, 5. Издишваме 1, 2, 3, 4, 5. И така продължавате с мен. На последното издишване отпускаме крака и продължаваме с следващия крак. Разделили сме упражнението на 50, 50 с единия крак, 50 с другия. Отново дишането е на 4-5 повторения. Отпускаме крака, отпускаме тялото назад. Може да опънете ръцете назад, може да бъдат ръцете до тялото. След това отново връщаме длани зад тила. Вдишваме, издишваме напред, повдигаме главата, опитваме се да отлепим и хубаво рамената от пода, докъдето можем.
Последно издишваме напред и опитваме да задържим главата, все едно сте легнали на възглавница. Дланите са зад тила, погледа нагоре, натискаме кръста към постелката, стягаме таза, задържаме. Ако ви е трудно, отпускате главата назад. Отпускаме тялото, ръцете до тялото и отново продължаваме с следващото упражнение, като вдигаме краката нагоре. Изпъваме и избутваме леко краката напред. Това е първия вариант, по-лесния. Другия, хващаме краката, опъваме едновременно ръцете и краката напред и нагоре. Издишваме, прибираме. Вдишваме, опъваме, издишваме, прибираме, повтаряме. Последно вдишваме, издишваме, пригръщаме краката, отпускаме главата, правим няколко вдишвания дълбоки и издишвания. Може да се полюшвате така леко, може да си стоите неподвижни. И когато сте готови, продължаваме с следващото упражнение. Отново краката са свити. Това е първия вариант. Докосваме пода с тъпалата. Следващия с изпънати крака. Вдишваме, издишваме догоре. Редуваме краката. Може главата да е изправена напред, може ръцете да бъдат зад тила също. Последно издишваме и отпускаме краката към нас. Почиваме за кратко. И след което е следващото упражнение. Краката са свити, ръцете в страни, спускаме краката към пода, опитваме се да не ги отпускаме на пода. Ако ви е много трудно, може да ги отпускате на пода. Спускаме докъдето можем, издишваме и повдигаме. Издишваме и прибираме краката отново към нас. Отпускаме. Започваме да се полюшваме, като се държим за краката. Може да стъпвате, ако ви е трудно се задържите горе. Ако успеете да се задържите, може да правите както мен. Бавно и постепенно заобляме гърба, прибираме главата и преминаваме през всички прешлини на гръбнака, без да натискаме по врата. Задържаме, като придръпваме краката към нас или изпъваме ръцете напред. За по-напредналите може да опънете колената. Отпускаме, подпираме длани под рамото, избутваме таза нагоре, задържаме. Може да отпуснете главата назад, ако не ви става лошо или неприятно. И за момент задържаме така. Издишвайки, спускаме на постелката таза, сядаме и отново зоблен гръб, лягаме назад. Повдигаме единия крак, хващаме го с двете ръце,
и започваме да разменяме краката с главата на пода, или повдигаме рамената и главата нагоре и напред. 2 пъти към нас, придърпваме коляно с 2 пъти издишване. Както е движението, така дишаме. Дишваме, издишваме 2 пъти и придърпваме 2 пъти крака към нас. Отново отпускаме, задържаме краката към тялото, правим няколко дълбоки вдишвания, издишвания. И след което преминаваме към следващото упражнение, което отново може да е с главата на пода. Разменяме краката, като ги придърпваме към главата, за да разтегнем и краката. Вдишваме с единия крак, издишваме с другия крак. Разменяме. Задържаме и отпускаме ръцете до тялото с дланите нагоре. Ако сте се изморили, си пускате главата назад, отпускате краката. Сега и ние отпускаме тялото, които продължавате с мен. След което опъваме краката нагоре, може свити колена да докосвате с стъпалата пода, или опъваме колената, натискаме краката един към друг и спускаме надолу. Може да не ги спускате към постелката, може по-нагоре да ги държите, който където може. Издишваме и връщаме краката нагоре. Може главата да е напред, дланите зад тила. Отпускаме отново назад тялото, дишаме няколко пъти дълбоко. Опъваме ръцете и краката надолу и назад. Дишваме, изправяме се нагоре, издишваме към колената. Вдишваме към тавана, издишваме бавно към постелката додолу. Отново вдишваме към тавана, изтегляме нагоре, издишваме към колената. Последно вдишваме, към тавана изтегляме, издишваме и задържаме тялото изправено. Може да присвиете колената, за да придържате гърба по-изправен, ако не можете с изправени колена. Важното е гърба да е стегнат и корема прибран и стегнат. Задържаме така позицията. Хубаво строен изправен гръб. Дишаме и задържаме. Отпускаме. Сядате удобно. Опъваме едната ръка в страни. Избутваме гърдите нагоре, рамото назад. Дишваме на другата страна, изтегляме ръката нагоре, отпускаме в страни, издишваме, задържаме за момент. Преминаваме на длани и колене, спускаме таза, опъваме колената, разтягаме хубаво корема, рамената далеч от ушите, издишваме, леко зобляме гърба и натискаме към петите. Още веднъж напред и надолу вдишваме, разтягаме коремните мускули
Издишваме, леко заогляме гърба и сядаме към петите. И още веднъж разтягаме и отпускаме назад. Бавно се изправяме и дишваме няколко пъти. Веднъж, два, три, колкото имате нужда, и ви благодаря, че бяхте отново с мен на една предколедна тренировка. Весели празници и до скоро!